Убедени сме, че ще видите невероятно красиви неща, ще се влюбите в града, хората, в природата, но наистина малко се съжалявам, че не е така. Разбира се, работим заедно с нашите приятели в Сен. Те са основата на мъжкото, основата на идеята да направим това, че заедно с това, което е пътя ни е. Искам да ви кажа, че за първи път бях поканен в този проект. Си казах, хей, какво толкова да се види тук на тази част? Балкан, както всеки друг. От една година съм в този район, разработвам маршрути и мога да ви уверя, че се влюбих в него. Повечето от вас знаят, че аз също правя персенка утра, но тук, катри утра, е коренно различно от всичко, което ще видите. Било пирин, било дряма, било персенк, тук е коренно различно. И като трасе, спрягайте! Може би е бил първият истински атлет на Родопите. Кой е известен в турбичките си, които ви дадат ми екстракти? Вътре има един вестник. Прочетете го, има много интересни неща, но едно от нещата е легендата за Дейл Кодио. Легендата с три думи е следната. Златоград по принцип е бил ориентиран на юг, към Бяло море. Защото това са си чисто български земи. Като само наши хора. Жителите на тези райони са си пасяли овцете там, водили се ги до Бяло море и се връщат. И когато Дейло е ходил с чичосите си, с мъжете си обрани това нещо, с овцете, той имал една любима в Златоград и искал да дойде да я види. И като я види, майка му е правила питки и му ги е давала и той ги е носил чак по Бялото море, което е съвсем близо топло. Така. Защото е виждал добре. Защото е дал приятел. Сега, тъй като ние искаме да живеете тази легенда, сме подготвили следната измена. За първите мъж и жена във всяка една от дистанции. На 3 км от града до Паракли със Света и Катерина, където се събирате, ще има момичета и момчета, които на първия мъж и на първата жена от всяка дистанция ще дадат по една питка от малка пиричица, обвита за кърпа вълнена. Месал. Да. И те трябва да донесат питката до финала топ. Ако успеят, ще разберат кой е правил Дейло, ще го правя 30 км, вие с 3 ще го направите. Няма да изпълняваме това традицията на последните. Трябва да нарушиме традицията на ден. Чекайте ги малко, чекайте малко. Първото издание. Е, тази сериозна лютеница ми е подарък. Не се виждава, но домашно. А този хляб е направен от Богдан Богданов, който е признат от ЮНЕСКО за живо човешко съкровище. Хлябът се прави само от брашно, вода и сол. Използва се само жива вода. Тя благоприятства развитието на млечно-кисели бактерии, които от своя страна носят невероятния аромат и прекрасния вкус на този чудесен хляб. Thank you.
точно една седмица след Перин утра. Сме в Златоград и утре стартираме 85 км из прекрасната есен на Родопа. Това ми е екипировката за утре. Стартирам отново с жълтите хелиоси. Така, шорти, тениска. За всеки случай ще сложа пак една блузка, ако е доста студеничко. Макар. Ръкавички със сигурност ще ползвам. Само с тениската ще ми е хладно, така че ръкавички поне е хубаво да имам. Раничката. Да. Едно барче от The Secret Stash. Челник. Шапка, бинт, фолио, звънче, втори източник на светлина, ветровка. Това ще ми е резервния екип. Чифт дрехи. Тук още една блузка за всеки случай. Маратонки. Но барчи и чорапки. А това включва пакета на K3 Ultra. Доста готино. Хубава тениска. Брандирана турбичка за маратонки, дрехи. И нещо интересно, което за първи път срещам в стартов пакет. Вестник. Страхотно. Четири часа преди старта, спането е мираж, отново. Тая година не знам защо, така обикновено си спа доста добре преди стартовете. Но тая година нещо съм се напрегнал. Във всички състезания, които съм спрял тая година, се оказа, онзи ден си говорихме, че спирам някъде между 80 и 100 км. По-рано не съм спирал тази година. Така че идеално влизам тук. Може да извътам и до финала. А сега нещо, как се казва, да настръхнем, може ли? We'll be right back.
всички останали върхове. Нещо, как се казва, да настъкне. Километър на цяло Кушва, сме при скалния феномен Божият мост. Умален вариант на чудните мостове. Впечатляваща гледка. Хора. Еба си кеф. Шампион на Катри Ултра, състезанието по златната граница,
носи името на Иван Гошев от Сливен. 10 часа, 28 минути, 48 секунди. Браво! Браво, Иване! Поздравление! Много се радвам, че бяхте наши гости и печелихте така велика тройка, както се казва. Шампионка на шампионките е за Боряна Николчева от София. 13 часа, 21 минута, 51 секунди. Браво, момичета! Много се радваме, сте живи и здрави тук при нас. Как се чувствате след 85 км? Чудесно! Наистина? Чудесно! Благодаря!